Еленко става. Какво дойдоха да гепат? Ко гепа чутка? Я брой колко са? Брой, че има и меки да ги надуваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ей, там и Ники не ги варейте една по една. Там има други. Ама де една по една вече ги губим. С Никола 10. 10, вземай всичко. Ай, топите във вратата, идвайте. Както да викаше, та песа е. Да ги набара. Той ли сме? Не. Вътре има ли някой? Вътре няма никой, нали? С вас ако играете? Слушайте какво е? А? Колко играете? Не, няма играеш, защото петаха пак нещо.